Добро утро, часа е 5:13. Ние започваме един от най-големите ми бейс дни. Реално ще се опитаме да направим проект, който от доста време ми се иска да го направя. А именно Base in a Day, което ще рече всички буквички от акронима BASE, които са Building, Antenna, Span and Earth, което ще рече сграда, антена, мост и земя, да можем да скочим от всички тези обекти в рамките на един ден. Първият обект е малко шейди, както виждате, затова трябва да се отиде рано сутринта. Аз като цяло го очаквах. Друг път ще трябва да. Плана е нов. Едно си мислихме, друго стана в българската работа. И сега плана отиваме на Витиня. Валката скача Хенхилд, аз скачам Столт. Евентуално после завъртам един рол върху бързината. Продължаваме към пещерния дом. Там правим 2 скока и после отиваме на Костинброд. Облаците не са на наша страна, както се надявахме. Това е влага има и тук си е една малка долиничка и влагата я държи долу още, защото няма какво да й помогне да се качи нагоре. Ма сега ще видим долу как е кацалката, ако случайно има някаква видимост. Аз даже бих скочил и в мъглата, защото е много яко, ама трябва да поне малко да виждам. Виж какъв кадър видях. Мога ли да участвам в някой твой изложба? Мога да ти направим една на тебе. Хареса? Зверски. Само ги бил, виждам. Don't you know you're my making model, my only problem? Pieces to my broken heart have all been option. Never been stopped in my tracks so often. Living this close to free. Правим го! Много е добре. The memories are taking over solid ground that's vacant when the truth is that it might be now. It's only since you asked me how. Could have told me when I first came down. From above or could be lost or found by the truth before it's passed around. Ако има вятър, няма да го направя. Ако е тихо или вятъра е леко срещу нас, е перфектно. Много тук е той на порвите. Да. Пълни. Не ми хареса. Да, го и пристигаме на пещерния дом. Пещерният дом. Ices in the pocket, we're saving for lunch. Like the real shellfish, you just haven't learned much. Oh well, that's miles away. Oh well, that's miles away. Така, вече сме на втория скок, сградата, пещерния дом. Ако не сте идвали, елате. Много яко място. Може да сте семейство, приятели, супер яка гледка.
Приготвяме се. Общо взето плана за скока е да суваме се тук, скачаме, хвърляме парашута и се приземяваме долу на кацалка. Съответно, това е втория скок за деня. Изглежда тихо, ще изчакаме още по-тих момент и го атакуваме. Yes. Тук просто скока от Кейв Холма или така нареченият пещерен дом ми е любимия в България. Няма по-яко, супер динамичен, кацалката е технична, просто много як скок. Изкепих се супер много, отварянето беше перфектно, нямаше почти никакъв вятър и сега в момента скатаваме за Торн. Той е кръстен от мен, Илко и Жорката, понеже първия път, когато ходихме с Жорката, целите се върнахме на драни. Малко е трудно. Много е добре пътеката, 10 от 10. Супер е. На екзита сме, валката се приготвяме. Този екзит се казва Торн. Името му идва от невероятния път, по който стигнахме. В дясно от нас се намира пещерния дом. Долу има огромна каменна кацалка. Вятъра в момента идва от пещерния дом към нас, но е сравнително тихо и ще изчака момент, когато няма никакъв порив. И ще писейна валката, който ще е първият човек, който скочи. След това ще се приготвя и ще скоча хенхелт след него. Идеята е валката да направя обратен завой, да кацне срещу вятъра, а на мен ако ми стигне времето и аз бих се радвал да направя това. On les prend par douzaines, alors pour en profiter, on les prend par douzaines. On s'est envoyé une bonne bouteille de chouchen, on s'est envoyé une bonne bouteille de chouchen. La fin Езе, даже е обратен. Отиваме към Ивеца, чакаме Владо да ни вземе и ходим така. Реално скочихме вече третия скок от мисията, Бейси на Дей. И сега ще пробваме да спрем кола на стоп. Дали ще стане? Трима мъже, ще стане ли? Да, че си жив и здрав, деца вика, нали? Момчета. Добре, ни навзеха на стоп, ама ние си вървим. Реално скочихме си 3 от 4 скока, четвърти антената на Костинброд. И сега чакаме Ивеца да хапнем нещо за обяд и отидем към София. Чета, Обичам картоф. къде ва доведах, кажете? Доведени на... Вики, препоръчано от Люси. Но, Каква оценка най-добре даде? е на Топала, да знаете. Така. Yes, блядь! Новата китачка. 100% внос. Malaysia. Okay. So I sent him a note last night. Okay. But you and I Anyway, we have time until 1st of October. this is gonna be Okay. rough for Последните оцелели на около 3-4 минути сме от последния обект, за да извършим мисията Бейси на Дей. Остана ни само антена, което е ато на Бейс. И малко сме изморени, но хапнахме, пихме по едно кафенце и сега остава да скатаем парашута и да скочим от антената преди да се стъмни.
но хубавото е, че с падането на слънцето пада и вятъра, съответно условията би трябвало да са перфектни. Малко съм изморен, няма да лъжа, обаче мисията си е мисия и я завършваме с Ивеца и няма какво да нас спре, освен ако не изведнъж не стане торнадо и просто да събори антената. Run that back, turbo. You can get the biggest Chanel back in the store if you want it. I gave them the drill, they sucked it up. I bought a new bag, I got Вече какво се насвършва, ние гета му остана само още един път. If I'm in the club, I got that fire when I'm performing. The back end just came in and all honest. Vibes galore, cute shit, they all on us. I'm from Топлия часа обаче. Маля. Последен скок за деня. Ато на бейс. Антената, ето е. Ей, брат, виждаме се след малко долу. Ти реди ли си? Да? Ти си? Добре. Когато си готов, спокойно. Аз съм реди. Давай. Еми, правим го. 3, 2, 1, бейс. In a day. train, I'm gon' want another slave. I had that draw that too many bitches get insane. TSA arrest me, so I took a private plane. These pussy nigga like I'm out working on my aim. Drip too hard, charge to the car, designer to the ground, I can barely spell it. Ето го е Ивец. По-голямо ми се стори. Разцепихме. Ево, брат. Бацки. Mission complete. Много як ден. Ивеца, валката разцепиха. Всичко мина по план с малки изключения, но може би така е трябва и така е било по-добре да се случи. Доста як ден, доста як завършък. Кефа се, че успяхме да го споделим с Ники, с валката, но реално и с всички останали момчета открито, дистанционно. Ивеца ги уби днеска, особено с последния скок. Много съм доволен. Майко! Мега яко време, мега як залез, мега як ден, просто от сутринта от 4:30 сме на мисия. От сутрин до залез. Колко е сега сигурно към 8 и нещо, нямам никаква идея. Обаче, супер благодарен съм за целия ден. Разцепихме ги. Айде, бос. Айде, бос. It's final. It's final. Убихме ги и за повече яки епизоди, знайте, Disaster, subscribe and everything nice. Айде!